поне 10 пъти е по-лесно да си премиер от кмет. Не. Не. За да съм честен, винаги съм казвал какво е било в МВР, какво е като кмет, какво е премиер. Помните ли какво ви каза Сергей Станишев? Примерно като сдаваше мандат или... Мисля, че да, тогава, когато парламента гласуваше. Той каза, че е много лесно... към него съм ги изпълнил. Много лесно е да кандидатстваш за това, да се бориш в кампания. Много трудно е да носиш отговорността. Вие сега ми казвате, че е лесно. Защо е лесно? Лесно, защото имаш телефон с копчета и който министър ти трябва, какъвто проблем има, зависи от теб да го решиш. Ще ти завида най-малко. Ще кажа, да се смениме. Ти стани началник, аз стана водеш. На какво беше? На клещи? На клещи, на вилици, каквото искаш. Лоша си ми е къщичката в банки или двора, или какво да ми стане по-хубаво. Вие искате още един мандат? Май. ГЕРБ трябва да управлява поне още 30 години. Защо? Защото трябва. Излезте, похвалете се. Ето това сме свършили. Ама ние ще арестуваме, оттам избухнах. Ние ще арестуваме колите на наркодилерите. Абе, нареди ги на паркинга отдолу пред нова телевизия и кажи, това е една Ицо Шпека от Коневица, това е една Пеш от Таравата, това да ти кажа браво. И сега съм казал, искам ги, щом ще ги, искам ги. След 5, 10, 20 дена аз пак ще питам. Къде са ви колите? Другия ден в медиите излиза, че има проблем между двамата министри. Извиках ги, обясних им, че от едно подобно движение, абсолютно неумишлено, показах им заглавията на вестниците. Харесва ли ви това? Е видно толкова по-чиста, когато Станишев и Вълка Светидов. Теменушки, цветя, метачки. Видно и все по-добре ще става. Така. Затова съм възложил и говорих с Deutsche Bank, да видим за тези 14 милиона и евентуално, ако се додаде още малко, какво можем да вземем, защото не искам да ми изгорят 14 милиона. Какво можем да вземем? И какво правим сега ние? И какво правим? Откъде да взема половин милиард да го плата? Що са взели заем? И сега какво правим обаче? И сега трябва да търсиме в резерва, така, да извадиме половин милиард, да го върнем. Така. Или да отидем и да кажем, добре, продължаваме този заем да го държиме, ще го обслужваме. Какво смятате, че е по-добре да го върнем? По-добре да го върнем, за да не плащаме тия лихви. Не знам кое е по-добре. Ще го се досахте. Ами защото вие ги цитирате като някакви светила в тази област, които могат да дадат ценен съвет. Моля, успокойте се. Гледах Плугчиева, която уважавам, която каза Европейската и се возете по магистралата на Плугчиева, ще й напише една табела и си я уважайте пак. Къде е магистралата на Плугчиева? Господин Борисов. Къде е магистралата на Плугчиева? Борисов. Господин Борисов? Нека говорим конкретно.